И да, празничните дни наближават, а с тях и трескавото търсене на оригинални подаръци за любимите хора. В следващите минути ще пазаруваме. И то във Франция. Но очаквайте обаче обиколка из луксозните френски бутици. Петя Желева вече се намира пред едно емблематично за френската ривиера място за шопинг, което се нарича, забележете, пазарът на бълхите в Ница. Петя, здравей! Добро утро, Марина! Не сме тук, за да търсим продукти за обезпаразитяване. Напротив, ще пътуваме десетилетия назад във времето и ще се докоснем до историите на хората, притежавали предметите, които днес се продават тук. Намираме се на един от популярните пазари за стари вещи, които французите наричат Марше Опюс, което в превод означава точно пазар на бълхите. Тези места заемат специално място във френската култура от векове. Как традицията пътува през поколенията, разказваме сега. Търсите уникален предмет с история на ниска цена. Искате да направите екологичен жест към планетата. Пазарът на бълхите е вашето място. Първият пазар за стоки втора употреба се свързва исторически с Франция, макар сведения за подобни места да има още от античността и в други европейски страни. Сен-Туан край Париж, основан през 1885, е един от най-известните пазари на бълхи. А името му идва от старите вещи, които се продават, свързвани с малките боболечки. Бит пазарът в Ница пък има репутация на едно от местата с най-луксозни стоки на старо, тъй като тук са се събирали аристократи и богати пътешественици от цяла Европа. Обожавам да идвам тук. Толкова е красиво, интимно. Всеки предмет има душа. Разказва история. Намирала съм малки съкровища. Може и днес да имам шанс. С Марилу търсим перфектния подарък за нейната майка. Майка ми е родена в Ница и зараснала е в този квартал до пристанището. Днес е на 82 години. Всяка вещ, купена от тук, я връща към нейната младост. Това е целта ми днес. Носталгията по отминалата майчина младост ни отвежда в магазина на Мари Пол. Жената се грижи сама за бутика си за старинно спално бельо от 40 години. Преди години професията ни беше наистина ценена. Хората обичаха да имат старинни вещи в домовете си. Днес не е така. Обществото консумира и харчи различно. Търси се бързото удоволствие, пътувания, ресторанти, барове, купуват се телефони. Преди удоволствието на хората беше създаването на уют у дома. Представете ли си колко месеци, дори години е отнемало в миналото да се изработи всяко парче плат или мебел. Всичко се е правило на ръка, предавало се от майка на син или дъщеря. Докосвайки се до тези неща, особено когато трябва да направя малка корекция, за да зашия нещо, имам усещането, че ставам част от тяхната история, която предавам на моите клиенти. Битпазарите за старинни вещи са пълни със съкровища, а много редки предмети с колекционерска стойност са открити случайно. Любопитстваме дали при Мари Пол можем да се натъкнем на копринена кърпа, принадлежала на някоя принцеса, или на спално бельо, което пази интимните тайни на френски крал. Най-ценната вещ, която имам тук, може би тези дантели от края на 18 век и това боне от 19 век. Подобни аксесуари са носили дамите на определена възраст. Продава се за 100 евро. Дантелените бебешки шапчици за кръщене също са много стари. Струват между 40 и 60 евро. Това пък са носни кърпи за булки. В миналото са били задължителен аксесуар от сватбеното облекло. Емблематичните пазари за стари вещи привличат публика и днес. Винтидж модата, търсенето на уникалност и екологична алтернатива привлича не само колекционери, но и много млади творци, които ценят тяхната история и културна значимост. Купува ли младото поколение старинни предмети? Да, все още се търсят. При нас идват и много чужденци. А какво търсят най-често клиентите? Това, което не съществува, наистина. Често ни питат за предмети, които нямаме и никога не сме виждали. А защо винаги търсим онова, което не съществува? Вероятно, защото в самото търсене се крие надеждата да открием себе си. Засвободи се от Франция, Петя Желева.